ЦИК ще вземе окончателното решение за състава на районната избирателна комисия в Хасково. Зачестяват случаите на инфаркт или инсулт на работното място. Местни знаменитости четоха книжки пред четвъртокласници. Добър вечер, дами и господа. Вие гледате новинарската емисия на ETV на 27 март. Окончателното решение за състава на РИК Хасково за предстоящите избори за Европейски парламент ще бъде взето от Централната избирателна комисия. Около това мнение се обединиха представители на партии и коалиции, които проведоха консултации днес в областна администрация Хасково. Това съобщиха от пресцентъра на областния управител. Медии не бяха поканени на консултациите. На срещата присъстваха упълномощени лица от парламентарно представените партии и коалиции – Делян Добрев от ГЕРБ, Димитър Петров от Коалиция за България, Танер Емин от ДПС и Гален Монев от Атака. Участваха също така и представители на партиите и коалициите, които имат избрани с техни кандидатски листи членове на Европейския парламент – Делчо Живаков от Синята коалиция и Румен Милушев от НДСВ. Районната избирателна комисия Хасково ще бъде в състав от 15 души, като се запазва съотношението между парламентарно представените партии и коалиции. ГЕРБ и Коалиция за България ще имат по 5 членове. ДПС 2, Атака 1, НДСВ и Синята коалиция имат право на по един свой член в РИК. Комисията ще има съответно председател, двама заместник-председатели и секретар. Именно за председателското и секретарското място не можаха да се споразумеят представителите днес и това доведе до изпращане на техните предложения в ЦИК, която ще вземе окончателното решение. Делян Добрев каза, че ГЕРБ като партия постигнала най-висок резултат на последните избори, следва да получи председателското място или това на секретар. От Коалиция за България направиха заявка също за председателско място. Представителят на ДПС Танер Емин категорично заяви, че позицията секретар на районната избирателна комисия трябва да бъде за ДПС и предложи да се придържат към квотното разпределение на състава на комисията, както е в ЦИК. Гален Монев поиска за Атака председателско място или това на секретаря. От Синята коалиция и НДСВ нямаха претенции за тези места и се обединиха около становището, че ГЕРБ и Коалиция за България трябва да си поделят председателското и секретарското място. Добро качество на тютюна отчетоха експертите, които днес стартираха кампанията по изкупуването му в Свиленградско. Средната цена стигна 6 лева. До 4 дни в региона ще бъдат изкупени над 124 тона тютюн. 6 изкупни комисии работят днес в Свиленградско. 3 от тях са в село Мустрак. Там преди дни производителят Живко Желев е досан от претенциите на изкупната комисия и ниската цена, хвърли бала тютюн по експертите. Днес обаче посрещна оценителите с торта. Ние бяхме отдалниците в държавата, която се случи това с нас преди 4-5 дена. И вие се явявате като наши спасители на отдалника. Експертите претегляха всяка бала и кашон. Всички бяха оценени по-отделно. Прилично качество. Нормално са происхода. Средната цена се определя по принцип трудно, защото всяка бала се носи съответна оценка. Това, което виждаме сега, е между 5,56. Миналата година цената на тютюна стигна 7,20 и бе изкупен до декември месец, припомниха производителите. Времето от тази година, макар и нетипично за зимата и пролетта, е било благоприятно за тютюна. Не, няма проблем. Това е малко изненадващо. От късен срок и от топлото време. Очакваше, че може да има, но в момента този тютюн, който купуваме, няма. Стопаните, притеснени, че труда им отива на вятъра, днес очакваха с надежда добра оценка на качеството от експертната комисия. Еми добре, а как да не е добре? Така вземаха и другите фирми всичките. Това са цените тази годишни, това дават. Проблема беше, че фирмите, които договорени, дойдат да се изкупят тютюн. С парите, които ще получат до дни, тютюнджиите ще покрият кредитите си, ще платят на работниците си стари задължения и надници за посаждането на нова реколта. Част от лихите с разсада вече са готови, въпреки че стопаните още не са подписали договори за изкупуване на продукцията. Зачестяват случаите на инсулт и инфаркт на работното място. Това алармира главният инспектор в инспекцията по труда в Хасково, инженер Красимира Иванова. Става въпрос предимно за мъже около 40 години, работещи в строителството. Последният подобен случай е от преди дни, когато работник от бирената фабрика в Хасково получи инсулт по време на ремонтни дейности на един от силозите. Лекарите още се борят за живота му.
48 са трудовите злополуки в Хасковска област през миналата година. В сравнение с предходната, те намаляват, но се увеличават тези, завършили фатално. През 2013 тези, които са завършили с летален край, са 12. 5 от тях са трудови, които са свързани във връзка и по повод с извършваната работа, а останалите са с нетравматичен характер, т.е. зачастили са инфаркти и инсулти на работните места. Акт за нарушение на правилата за безопасност на стойност от 100 до 150 лева ще отнесе работника, който прегази с челен товарач своя шеф. Инцидентът стана в птицекомбината, пострадалият Петър Червенов, който е ръководител производство, е с счупени ребра. Товарачът е бил натоварен с слама, която е закрила видимостта му и не е забелязал движещия се човек. Той е говорил по телефона и просто не е чул, че на челният товарач е съвсем нова машина и не издава много силен звук, като върви, съвсем тихичко работи и просто го бута с сламата и той пада отдолу под него и той минава през него. От извършените проверки става ясно, че общият брой на работещите в предприятията от областта е намалял с около 4000 души. С 2300 са намалели и наетите жени, отчетоха още от инспекцията по труда. Петима от настанените в старческия дом на Кенана са с белези на деменция. Това е установила проверка на инспекцията към Социалното министерство, съобщи днес шефът на регионалната социална дирекция Стефан Манахилов. Той заяви, че се очаква изграждането на център от семеен тип, където ще бъдат настанявани хора с това заболяване. Хасковския старчески дом петима от общо 146 възрастни с деменция. След пожара, при който загинаха трима души, там бе извършена проверка от инспектората към Социалното министерство. Дадени са предписания. Да се предприемат действия по освидетелстване на лицата. Да се установи от лекари и психиатри дали са действително болни от деменция или от някакъв вид, друг вид болест. В дома за стари хора в Харман или в Ивайловград такива лица с видимо поне за персонала са по едно лице. Търси се подходяща сграда, където да бъде изграден център от семеен тип и там да бъдат настанявани лица с деменция от региона. Вече е набелязана така в Харманли, която е в съседство с дома за стари хора. От Социалното министерство са готови да финансират издръжката му. Той ще бъде с капацитет до 15 души. В момента се извършва мониторинг на всички социални услуги, извършвани от държавата в цялата страна. В Хасковско се проверяват 26 социални заведения. Резултатите до момента показват пълни капацитети в домовете за възрастни психични разстройства в Пъстрогора Радовец с огромен брой чакащи. За дома в Пъстрогор, който е с капацитет от 70 души, чакат 122 жени. За този в Радовец, който е с 75 места, чакат 235. Той е в лошо състояние, сградата е стара и има влага в помещенията. Общината има идеята да ремонтира или да строи нов дом в Тополовград, но към момента не е уточнен статута на земята, води се Държавен горски фонд. И това ги спира да кандидатстват по различни европейски проекти за ремонт или за построяване на нов дом. Ако въпросът с земята бъде уреден, община Тополовград ще кандидатства по проекти, с които да се финансира изграждането на дома. Общинският съвет в Димитровград отхвърли предложението за преустройство на пространството пред входа на градската библиотека Пеньо Пенев. Идеята бе на трите културни институции, които се помещават там – библиотеката, историческия музей и детския младежки център. Те настояват празното място да се превърне в открита изложбена част. Преустройството трябваше да допренесе за по-добрата визия на пространството, да се издърпа металната решетка до колоните и да се обособи нов ход за детския младежки център, който сега е неудобен. Идеята е това празно пространство, пред което стоим, да се превърне в един музей на открито. В смисъл да оживеят тези колони, колонадата цялата, с стихове на лауреати на Панева награда, стените да бъдат направени с панорамни стенописи, изворът на нимфите и други забележителности, които има общината. Председателят на Комисията по култура в Общинския съвет Христо Цветков възрази, че докладната не е гледана от комисията и не било ясно как ще изглежда мястото. Той настоя да се представи идеен проект на следващо заседание. Последваха бурни дебати в залата. Кметът обясни, че за реконструкцията са предвидени 3000 лева от бюджета на общинско предприятие Детски и младежки център, а новите решетки са на стойност около 1500 лева. Тук става въпрос за едно преустройство.
което комисията потесила, сигурно е викала някой специалист, нямам предвид, се произнесла. Господин Кирев може да ви каже. Господин Данев, да. Реплика само при господин Данев. Господин Цветков, извинявам се, ясно ли е това, което обясних? Стана ли ясно? Това, което обяснихте, е ясно и с докладата. Става дума за едно преустройство. Така. Аз пак казвам, да, не ясно, е ясно. Това е ясно, господин Кмете. Всичко останало не е ясно. В крайна сметка, с 15 гласа за, 1 против и 14 въздържали се, докладната бе отхвърлена. За мен е общо взето непонятно защо общинските съветници отхвърлиха една такава добра идея. Малко ми заприлича на детската градина, кой разбрал, кой не разбрал, какво трябва да се направи, но в крайна сметка фактите са си факти и за съжаление няма да може на този етап да го реализираме. Като директорите на тези институции искаха това да се случи до 7 май, когато е деня на поезията. Аз го коментирам на базата на високите интелектуални качества на тази дами и господа, които са го отвърлили, и на тяхната съпричастност към децата на този град, още повече към културните ценности на този град. Петко Каневски обясни, че ще изготвят сериозна аргументация на предложението и се надява следващия път бюрократичните проблеми да бъдат преодолени. Общо 46 точки включваше дневния ред на димитровградските съветници. Клетва положи новоизбрания кмет на село Сталево Пейо Колев. 11-класници от Хасковската езикова гимназия препитаха немският евродепутат Томас Уилмер за бъдещето на Европейския парламент. Разговорът между учениците и представителя на Европейския парламент стана възможен чрез интернет връзка. Инициативата се осъществява в рамките на проект Дунав онлайн. Той е част от стратегия на Европейския съюз, насочена към младите хора и тяхната роля в Европа. Днес, освен от езиковата гимназия в Хасково, чрез интернет връзка с Томас Умер, общуваха още едно училище от България, едно от Германия и едно от Хърватска. Това е програма за млади хора, в която те имат възможност да общуват помежду си и да се образоват политически. Тъй като предстоят европейски избори, координатора на програмата, това е Централата за политическо образование в Баден-Бюртенберг, създава една платформа, в която ние и още 30 класа от цяла Европа, от всички крайдунавски страни, обменяме мнения по различни въпроси, било то злободневни или политически, и се опитваме да намерим измеренията на европейската политика. Понякога тя ни е много далечна, но се оказва, че можем да открием във всеки един елемент на нашето ежедневие. Комуникацията между гимназистите и евродепутатът се осъществяваше изцяло на немски език. Томас Умер бил избран, защото веднага приел поканата и бил особено деен в Европейския парламент. Нито един български депутат не откликнал. Всъщност, много парламентаристи в Европейския парламент, и то предимно немци, показаха готовност да отговарят на нашите въпроси. Ние отправихме множество запитвания, включително и към български парламентаристи, но докато от немските получихме възможности да избираме даже коя дата е удобна за нас, за да проведем този разговор, с българските не се получи. Имаше едно предложение с училището в Русе, но доколкото виждам от чата, парламентариста не се е, български евродепутат не се е включил. Децата предварително се подготвили за разговора, а въпросите им бяха разделени на три групи – биографични, за предстоящите евроизбори и за самия парламент. Лично на теб с какво ще ти помогнат отговорите на тези въпроси? Така, ако имаш някакви други към евродепутата, щяха да бъдат те? В българските училища не се говори особено много за политика, също така и особено за европейска политика. Този проект помага на всички нас да изградим нашето мнение относно Европарламента, какво се случва в Брюксел. Сега за 11-класниците от езикова гимназия предстои заключителната част на проекта, в която те ще изработят анкета, с която ще популяризират евроизборите и ще съберат интересна информация. Тя ще бъде представена чрез презентация, която ще бъде качена на международна платформа. Репортерът на телевизия ЕТВ Диана Иванова прочете любимата си приказка «Който не работи, не трябва да яде» на четвъртокласници. Още 5 известни личности от Хасково представиха любимото си детско произведение пред мълчуганите. Инициативата бе по повод предстоящия Международен ден на детската книга 2 април.
Традиционно библиотеката в читалище Заря отбелязва празникът на детската книга. Този път това се случи в аванс, защото на 2 април децата ще са във ваканция. Общо 6 личности от хасковската общественост прочетоха любимите си детски произведения. Това бяха народния певец Тодор Кожухаров, бившият директор на регионалната библиотека Тонка Койчева, експерт училища Мариана Славова, Венета Важарска, репортера на вестни хасковска Марица Веселина Тодорова и Диана Иванова от ЕТВ. Ще ви прочета българска народна приказка, защото знаете, че едно от най-хубавите неща на един народ е точно приказките. Приказките, не знам дали са ви говорили вашите госпожи, едно време е нямало кой да ги напише, защо се казват български народни приказки, защото бабите са ги разказвали на децата, те на своите деца и така са се запазили, докато някой се е сетил да ги запише. В българските народни приказки, във всички от тях има запазена една поука, една мъдрост на народа ни, която е останала през годините. Веднъж дошъл един старец и казал: чух, че имате хубава мома, дойдох да я взема за снаха. Майката й не му отговорила: наша Богданка е много галена, тя нищо не знае да работи. Нека, рекал старецът, и нас никой никога не кара да работи. Който иска да работи, работи. Който не иска, така се седи. След седмица-две направили сватбата. Какво се случва по-нататък, оставям ви да намерите сами и да прочетете. Хасковските знаменитости бяха подбрали най-различна литература от детски романи до статии от вестник Септемвриче. Малките пораснали деца представиха пред 41 ученици детски книжки, с които имат емоционални връзки и скъпи спомени. Разбрах, извика незнайка. Чудесно! Хайде тогава намести рима на думата варел, каза Цветец. Спарел, отвърна незнайка. Какъв спарел, учуди се Цветец, че има ли такава дума? А няма ли? Разбира се, че няма. Това е една от многото ми любими детски книжки. Тя е ценна за мен, защото е една от първите, които ми са подарени въобще в живота. Получила съм я от моя братовчетка. Веднага след тържеството ние сме вече грамотни в първи клас. И аз така с гордост съм се я надписала с моя си почерк, за да покажа, че наистина вече съм грамотна. След края на срещата всички участници в инициативата получиха специални грамоти, а за децата бе подготвена мултимедийна викторина. В Международния ден на театъра се проведе първият регионален рецитаторски конкурс, организиран от Младежки център Хасково. 22 участници се включиха в проявата, а изпълненията им бяха оценявани от тричленно жури. В Хасково от много години е нямало подобна надпревара, разказа ръководителят на театралната школа към Младежки център Румяна Георгиева. За първа година броят на участниците е 22, от тях 18 са нейни възпитаници. Считам, че несправедливо беше забравен този конкурс рецитаторски, а пък децата имат нужда от точно този вид изкуство, този така наречен този вид театър. И така ми се стори интересно и изхождайки вече от 22 години, в които работя като театрален педагог, мисля, че децата имат нужда от тези неща. Като първи опит нямаме кой знае колко много участници. Най-малката актриса, която излезе на сцената, бе третокласничката Нели. Детето се занимава от една година с театрално майсторство, като тя сама пожелала да се запише в школата. Днес тя се изяви със стихотворението «Скакалец», иначе се изявява и в пиеса. Да, от кукла буквално. За какво се разказва в тази пиеса? Ами за една кукла, която се превръща в човек и накрая става. Ще избъдам местата. Ти ми кажеш ли малко стих? Ей, засвири скакалец, чигуар, голям юнак. Театралите имаха възможност да рецитират стихотворения, монолози и откази от проза. Те бяха оценявани от жури в състав актьорът Стелиан Николов, Венета Антонова и Даниела Стоянова. Те всички получиха грамоти, а за отличените на първо, второ и трето място имаше и книги. Баскетболистките на Хасково 2012 завършиха редовния сезон с загуба. С 70 на 75 домакините паднаха от Дунав Русе.
Матчът в зала Дружба започна много добре за Хасково. Момичетата показаха отлична игра и запазиха превъзходството си до третата част, която приключи при резултат 60-55. В следващите 6 минути момичетата на Елена Станкова запазиха преднината си. Русинки обаче направиха серия от точки и излязоха с 5 точки напред. Домакините върнаха кош, но Дунав също реализира няколко попадения, с което на практика матчът приключи. За домакините силно играха Лутия Рол и Лидия Върбанова, които вкараха съответно 26 и 22 точки и хванаха по 7 борби. Равносметката за Хасково 2012 за изминалия сезон е 10 победи и 14 загуби, с което те останаха на пето място в А-група. На четвъртфинала нашите момичета ще се срещнат с Монтана. Такава беше новинарската ни емисия днес. Останете с програмата на ITV. Нашият екип ви желая хубава и спокойна вечер.